Договор за дарение бе подписан днес между бизнесмена Марин Рачев и кмета на Семчиново Веска Ганчева. Сумата, която фигурира над подписите, скрепили документа, е 2800 лева. С течение на годините предприемача е успял да направи не една и две добрини за красивото село, разположено в подножието на планината. Той пое ангажимент да помогне и за създаването на спортна площадка в селото, където в момента се учат 186 деца. Аз знаете, че винаги съм се отзовавал на нуждите на село Семчиново. Вярно. Бизнесменът Марин Рачев е поел ангажимент да помага и на селата от община Септември, като ежедневно това си личи от новите му инициативи. На път е завършването на пълния ремонт на пенсионерския клуб в село Ковачево, а нещата, с които могат да се похвалят във Ветрен дол, Варвара, Славовица, Семчиново и Симеоновец, са само малка част от добрите дела, на които ще станат свидетели жителите на Септември и Ветрен. На 24 май в храм Свети Георги в село Ковачево ще има и курбан, също дарен от бизнесмена Марин Рачев, като той кани местното християнско население да посети обреда.